Нечков не издържа физически в този двубой, докато плътното покритие срещу нашите нападатели от страна на френските футболисти свърши работа. Жинола и вече може би последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скорост, да види Бистря и гол! Ето, Господ е българин! Не зная какво ще става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно, 50 000 души са като попарени. Българите се прегръщат, редовното време изтече. Емил Костадинов с великолепен удар простреля Бернар Лама. Всички тези думи, които казахме до тук с шанса, с спортното щастие се спъднаха. Иска ни се сега само едно. Лесли Мотрам. Иска ни се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90. Не зная вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Този велик миг за българския Емил Костадинов, героя на този матч. Заслужава Емил Костадинов. Сега трябва вече да гледаме към хронометъра. Ето го и края. България за 6-ти път е на световни футболни финали. Ето го целият наш щаб. Ето ги българите да ликуват на Парк де Пренс. Сега вече мога, уважаеми приятели на футбола, да ви кажа, моята прогноза беше 2-1 за България преди този двубой и тя се спътна. Невероятна радост на Парк де Пренс. Вярвам в този миг цяла България е на върха на щастието. Искахме я тази футболна победа, господин Колев, и тя дойде. Ето ги посърналите французи. В такива прекрасни мигове не бива да се акцентира вече върху спортно-техническите качества на играта. Наистина блестящ завършек. Едно велико щастие, мога да кажа. И българите спечелиха тази битка за Америка. Невероятно ще бъде тази вечер за всички българи, колкото и малко да са на Парк де Пренс. Повярвам, тази нощ в цялата страна, господин Колев, няма да се спи. Ето ги и французите, тези сълзи на мъка се превръщат в наша голяма радост. Наистина невероятно, уважаеми приятели на футбола. Нека да спрем до тук. Още една голяма страница, една златна страница е изписана. Нека да спрем до тук и всеки да остане по-своему с голямата ни футболна радост. Тези инфарктни 90 минути на Парк де Пренс, уважаеми приятели на футбола, за вас коментираха доаенът на футболната телевизионна журналистика Николай Колев и Петър Василев. Желая ви не лека нощ, а приятна нощ.